как беше посрещната Софи Маринова в Турция. Там тя е на промо-турне. За отзвука от нейното посещение разказва Драгомир Драганов. С това се разделяме. Пожелавам ви спокоен ден. Довиждане от мен. Песента "Любов без граници" и талантът на българката не могат да оставят никого равнодушен. С тези думи вестник Хабер Тюрк анонсира участието на Софи Маринова в обедното шоу на TV8, най-гледано според рейтингите в южната ни съседка. Водещият Фатих Юрек, който е известен турски певец, я посрещна като добра приятелка и с необичаен за нашенските телевизионни стандарти патос я представи като най-добрата българска певица. Всъщност Фатих Юрек не е непознато име за феновете на поп-фолка у нас. Той има записано трио с певиците Галена и Малина. Фатих се опита да предизвика Софи с молбата да импровизира нещо на живо с оркестъра в студиото, а нашето момиче сякаш само това и чакаше. Без никаква репетиция подхвана заедно с музикантите куплет от популярна турска песен, а миг след това изригна като вулкан с коронното си впечатляващо изпълнение на ромския химн "Джелем Джелем". В хотела, където Софи се прибра за кратка почивка, вече я чакаха новинарите на националния канал ТРТ Тюрк, които любопитстваха най-вече за това как и защо българката е решила да изпее думата "обичам" на 12 езика, сред които и турски. Факт, който безспорно печели одобрение и фенове. Късно вечерта Софи беше специален гост на рейтинговото музикално шоу "Огледала" на телевизия ТРТ Мюзик. Там тя надълго и на широко разказа за любимите си турски певци, с които свързва приятелство, и отново без репетиция импровизира блестящо с оркестъра куплет и припев от една от най-популярните турски песни. Наживо Софи изпя и евровизионната си песен, а водещият Ерхан Гюлерюс, отново известен турски певец, се пошегува. Ето това е ураган, не този, който премина днес над Истанбул.